You're noob. No. Здравейте на всички. Днес пак съм Анти, дали? Да, между другото, ходих на Soulbox състезанието. Имам това, Българ паричка. Дебелия представник. Да, друго сега. Че... Последно съм доста натоварен. Така че... Няма скоро да мога да им клипове, защото... ще е натоварен в училище. И съм доста неща да върша в наша. И така, сега, искам да съобща. Има томбола, която ще правя поради 3 абоната и почти 100 гледания. Благодаря ви за почти 100 гледания и 3 абоната. Пишете под коментарите на този клип. Пишете си. Ако искате да спечелите, можете да спечелите клип с нас или скайпа ни, за да играете пряко с нас. И ние ще го изтегля на случайен принцип и ще направя клип, с когато го изтеглям. Така че, да, запишете се в том. Ще се запишете в томболата, като пишете в коментари в този клип. Така, за интрото сега. Така, това е интрото. Още няма сървър IP, защото ми предъчкия ни сървър, защото още Пандо не съм се полежен. Това е Пандо, той 5 сме в един кип. Това е Ян. Това е Пандо, не го познават. Това съм аз, не изглеждам така. Пандо изглежда така, нито пък Ян изглежда така. Галина Иванова, която също не изглежда така. Галина. И Бонстар, който също не изглежда така. Просто това съм го нарисувал. И да, това ще е интрото. Видяхте, че казвам You're noob. No. Чава ти noob ли си? Не. Така, на какво ще сетих да снимам? Ще снимам един клип. Покажа на какво мога да играеш. Малко ще поиграя на клипът. Така. Сега, ако някой от вас искат да играят с нас, да ми пишат по Gmail, ще го има в описанието. И да, това беше. И чао!